Приятели, днеска ще твориме. Ще ни трябва каквато иска цветна хартия, лепило, ножица, ето такова, лентичка, ето такова, не, това не е хартия, а такова нещо като плат. Да, очички, има и такъв комплект от дядо Кольо го подари на моята сестричка. Тя ми позволява, защото е добричко. Тук имаме катеричка, веждичка и още една веждичка. Такова картонче и такова картонче. Ще се видим, когато изрежа всичко, когато изрежа кръгче за нашето чудовище. Бам! Ето изрязахме и направиха такива шортички. И сега тук ще му залепиме сърцето. Ако не сте получили мечтания подарък, помнете. Готово, залепихме го. Малко си изгубих нещата, но няма нищо. Тук вече са двечки. Разделих ги. Ще се върна след малко. Ето, залепих ръчичките. Ще се върна, когато залепа очичките, веждите и устата. И носледоче. Готово. Я вижте колко сладко се получи такова. Сега ще се върна, когато го залепа ето тук. Ето го резултата. Ако ви хареса, моля ви, лайкнете това видео, защото много се старах. Чао!